рутнем телефона. Няма. Здравейте хора, аз съм Алекс OnePlay. Днес ще ви покажа как се рутнете с телефона. И да, тук с мен е братовчет ми Стевко. Здрасти! Да, първо влизате в Google Play магазина. Ще говоря по-силно, за да ми записва както трябва. И пишете ForShared, ето го. ForShared. И теглите това първото. Да зареди по-бързо, Само си хабя паметта, но какво да направя? Да ви кажа, че имам и фен страница в Facebook, можете да я харесате. Тези звуци, които чувате, са от по-малкия братовчет. И на Алекс, брат му, дед. Да. Много обича да вика и да ми разваля клиповете. Но сега ще му скочим на бой. Да бе, по-добре не дей, че войчета, че не оправят. Отваряме го. О, батерията не ми е падала. Супер. Не ми се яде кюфтеници. Защо е толкова бавното и нещо? Голяма е проклетия, бе! Какво стана? Готово. Ще ви покажа един лесен начин как да се логнете. Натискате последното син там, каквото е. Това не е мой истински име. Пишете каквото ви падне. Ето така. Create аккаунт. Готово. Логин. Ще опитаме една друга. И тя е някаква фалшива. Преди съм я ползвал. И тя са. Защо бе? Са логна от Facebook. Не, от Google+. Вкараме с Google+. Какво прави? Не разбирам. Connect with. Логваме! Направо ще аз. Добре. Ако няма да зарежда по-бързо, ще го изтрия. Но пък ви е нужно, за да си рутнете телефона. Съжалявам, че ми е толкова бавно. И че удължавам така клипа. Защото по принцип ги правя кратки. Айде бе, ще умрем. Тихо пори. Каква е тази тъпотия? Готово. И сега пишете King Root. Съжалявам, че е толкова шумно, но малко е шумно, да, и съжалявам. Но има много хора вкъщи. Днес е Василев ден. Да, и честито на имениците. И честита нова година. Той ако няма да зарежда... Да го търпа.
Дойде малкото беби. И сега избирате да си изтеглите или King Root 462 или King Root 4.0. Аз съм се го рутнал с 4.0, защото не мисля, че ще стане с 6.2 тогава, но сега може. Само да го отворя. Натискате Open With. И то почва да ви го изтегля. След като ви го изтегли, цял народ. О, 5 часа е. Славна гледка. Деде. Съжалявам, хора. Но ми е много бъга в телефона. И сега го отваряме. Ето го, King Root. Да. След като го отворите и ще можете да си го рутнете, ще ви пише root в началната страничка. Root бутон, като го натиснете, телефона ви ще се рутне. И да, хора, това е клипа за днес. Надявам се да ви е харесал. Харесайте страницата ми във Facebook, абонирайте се за мен и чао!